ujutru. Dobar dan i dobar večer na svički. Zritani na kanala. Абонирани или не абонирани. Тези, които не са абонирани, моля да се абонират. Предстоят много яки видеа. Всъщност, всякакви видеа предстоят, така че ако искате се абонирайте, но ще е хубаво, за да може канала да расте нагоре. Мисля, че качвам права качествен контент и е яко да има нови абонирани хора и абонати. Абонирайте се, така ме подкрепяте и ми помагате канала да расте нагоре. Две бели красавици. Но яко това да си имаш аларма на мотора и да мога да го париш отдалечено. Е сега горе, докато приключвах работа, ще го запарих. Той си работеше долу, загря. Слизам, вече е загрят. Готов е за каране. Баси якото. Всъщност, докато работи мотора с Пандората, някой ако го пипне, примерно натисна му спирачката, вкара му скорост, опита се да му вкара скорост, или пък го изправи и го бутне напред, той веднага ще загаси и ще ме уведоми, че нещо не е наред. Дамек, никой не мога да открадне и да го вземе, докато работи. Но е много яко, защото хората около него такива пали мотора и всички се чуват: а, какво стара? Как така този мотор запали, нали? Доста е забавно и интересно. Коронавирус. И е така, превирам се след работа. Някакви хора са ми писаха, че са го видяли мотора в движение днеска по Софийските улици. Бива много як. Благодаря ви, пичове. Благодаря, че ме гледате, благодаря, че оценявате труда ми и труда на другите хора, които правиха този мотор. Реално, HP Color Custom за боята, Хела Мотоцентър Християн и Пандора, LD Moto, LD BG, глупости ви говоря, с авармата Пандора, която мотора стана Cyberpunk. Брутален. Направо още не мога да се нарадвам на тия функции нови. И те така. О, не съм си вързал каската. Де, бе. Пак този номер. Значи така като стане, направо ужас. Все тъй да става. Къс това гарне, то на крайник е брутален. И задръстването тук също е брутално. Дан, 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 гърми ме, тръщи ме. И оп, един колега с много странен номер. Син. Това ма е транзитен номер, не знам. Това транзитен номер ли е? Май да, защото пише BG. Поне на мотор транзитен номер не съм виждал, много странно. Да го поздравим. И този пич ще ми направи път. И, а лекичко, лекичко. В трафика. Пичове, истината, че все още не става за каране и може би днеска е днеска, когато караме последния ден за каране, в който каране, грубо, в кавички, но става. После идват студове. И предимството да има сте с бял мотор и шумно гърне. Е, това е, всички ви чуват и виждат повечето, де. Айде, не всички, но повечето. Ви чуват и ви виждат и ви правят път, които те не са дължни да го правят, естествено. Просто по тяхна преценка го правят, за което аз съм им много благодарен.
съм ви казал и преди, аз гледам така да карам, че да не преча на никой, да не карам хората да се съобразяват с мен, нито ги псувам, нито са ми виновни. Напротив, гледам аз да се съобразявам възможно най-много с колите, така да мина покрай тях, че все едно ме няма. Това е най-добрата стратегия, аз сега съм така си я практикувам отдавна, още от далечната 2007-2008 година, което карах в София, тогава имаше по-малко коли и така съм си изградил нещата, така си правя, така си карам, така съм оцелял, почти никога не чукна на дърво някъде на червено, никога не съм имал инцидент някакъв сериозен, като си спазвам моите си неща. Не ви казвам, че са правилни, не ви казвам да ги правите. Просто аз така си карам, аз така си правя. И може да вземете някоя поука от мен, може пък да не вземете, може някоя ви се стори полезна, друга да ви се стори грешна. Това е моето. Затова го правя този влог, да ви покажа как аз карам. Ето, примерно са тия хора отясно тук. Виждате къде е линията, нали? Виждате ли? Линията на платното. Колко са широки тук платната, но просто защото тук не е добре направен този участък и хората за надясно също се ръгат тук, където всъщност за тях няма платно, а пак някакви други спират и става пастет. Е тук, където вече към светофара всичко си е нормално. Хората са си в платната и мотоциклетистите могат да минат най-отпреде. И сега имам възможност да си вържа каската. Ако си намеря къде си ми връзките. Ало. Що, студ? Сложно. Ей, зелено. Извинявай. Се прави. И пак изпуснах светофара. Ужас, това направо е срам и позор. Но така като брам да си вържа каската и се опитвам да я вързвам по светофари, така става. Няма да пречваме на трънвайчето. Опа, ето мушнахме се, няма проблем. Караме тук в трафика, няма накъде да отидем, откъде да минем. Тук всичко е затапено, запушено. Единствен вариант за някакво изпреварване е от тук, което е почти в насрещното. Брутална работа. Ама така е, трябва да се оцелява по някакъв начин в трафика. А как се оцелява? Е така, като си нагъл ми се буташ и си познаваш мотоциклета и възможностите. Е така се кара нагло. Оп, и се буташ и се ръгаш като кола, нищо си мотор, което понякога мога да доведе до кофти последици, така че не го правете. Моторите по жилото са доста опасно нещо и трябва много се внимава с тях и изобщо не трябва да се подценяват, защото гледам много хора ми пишат да си взема хилядарка за първи мотор, да си взема шестотка за първи мотор. Всъщност много хора ми пишат за съвети какъв мотор да си вземат и аз на всичките казвам едно и също. В много кратък текст ще ви го кажа и на вас. Вземете си това, за което целите да карате и това, което ще ви е удобно. Смисъл такъв. В смисъл, ако ще ходите на кафета и искате да сте тариката и асфалите пичета, ху, вземете си някаква пистарка, защото явно че ви кефи и пистовия мотор на външен вид. Ако искате да си вършите работа, да ходите се кефите на пътища, да се научите да карате, вземете си нещо, примерно Honda Hornet или кой знае какво. Ако искате, примерно, карате смесени пътища, вземете си NC. Ако искате да карате оффроуд, вземете си и тотално ендуро. Много зависи от самите вас. Първо,
най-лесно може да се ориентирате, като си зададете следните въпроси. Къде ще карате, по колко време ще карате, с каква цел ще карате, дали приема да отивате до работа, както аз сега ходя до работа и изобщо не ми е удобно да ходя с реденицата. Или приема искате да ходите на почивки с жената, ще возите ли някой, няма ли возите някой, колко пари може да си отделите за бюджет за поддръжка на мотора, много ли, малко ли и всякакви такива въпроси, и като си ги зададете, то отговор е къв модел, къв мотор, къв вид, сам ще дойде. Благодаря ти. Така че всичко е строго индивидуално за самите вас си. Мисляме, може едно да ми е удобно, примерно сега да карам тази R16, но пък да искам, всъщност да искам Африка. Но няма как да си го позволя, затова не карам Африка. Хайде, дай. Виждам, че не ме виждаш. Но няма проблем, пич. Спирам си ето на моето любимо местенце пред маймото. Върша една работа. И... се прибирам. Е така, вижте. Гледайте колко е яко. И си го оставам и си влизам вътре. Алармата. И той се гаси. Какво става, трикачета? В блога ще се видите. Да. Какво трябва да правят хората? Лайк, шер, субскрайб. Добре. Да гледаш пред прозореца. Я го запали. Заеби, искам да сте кола. И скепи се. Е, бе, това е лагерната. Да, това е лармата. Мега е. Охо. Е, 16-ката. Мани, как е задухал навънка. Бая, и какви облаци се задават. Ще е яко студ. Тук сега взема се включа. Ще е дълга процедура. Сега е моето време. Ужас се, бати трафика. Леви, пичове, това ще е за днешния влог. Благодаря ви, че ме гледахте. Чао и до следващия влог.
тарам, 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 тарам.